Имаме ли звук? Мисия 23. Новият креативен дом на българското изкуство. Аз се чувствам като вкъщи в момента и смятам, че моята работа също намери своя дом по някакъв начин. Такива места са необходими и вярвам в вашата кауза, затова съм тук. Много ми харесва това пространство. Мисля, че моите творби много се връзват. От София има нужда от такова място. Мисията е възможна, когато сме заедно. Благодаря ви.